Събитието бе по повод 5 юли, професионалния празник на служителите на МВР и във връзка с 141-та годишнина от създаването на Министерството на вътрешните работи. По този повод аз искам най-напред да поздравя всички колеги, да им пожелая здраве и вдъхновение в професията, да изразя увереност, че те са наясно с ангажиментите си и че осъзнават, че те са един от гарантите за просперитета и спокойствието в нашата родина. Още един път ги поздравявам. Благодаря ви за всички вас, че се отзовахте днес, тъй като освен, че се намираме в вечерието на нашия професионален празник, днес ще наградим и участниците в първия конкурс Живот без дрога, който е за разлика от предходни години беше музикален, сега е на тема изготвяне на плакат против дрогата. Наградените плакати са в две категории – изработени на компютър и рисуване на ръка. Призовете отидоха при участници от училища в Разград, Испирих и Самуил. Бяха раздадени и поощрителни награди. Всички плакати, участвали в конкурса «Живот без дрога», са подредени в изложба в художествената галерия. Те ще могат да бъдат разгледани до 3 юли, като е предвидена възможност да бъдат закупени с благотворителна цел. Събраните средства от продажбата на творбите ще бъдат предоставени на три деца на загинали служители от областната дирекция на МВР в Разград. Така че призовавам ви, всеки от вас, който има възможност и има желание да се откупи някои от плакатите, какъв ще бъде реда за откупка, на всеки един от плакатите има номер, заявявате, има колега, който ще записва вашето желание, заявявате какво номер плакат искате да откупите, не е задължително веднага да бъде плащан, възможно е не всеки от вас да има пари, минималната сума е 20 лева. Отделно, ако нямате желание да направите откупка, може да направите просто дарение. Както ви казах, тези средства ще бъдат предоставени на тези три млади дами, които успешно се справят с доста сурови изпитания, които живота рано-рано им предложи. Целта на конкурса, който стартира през 2000-та година, е да се осъществява превенция на разпространението и употребата на наркотични вещества сред подрастващите, като бъдат насочени към осмисляне на свободното им време с творчески и спортни изяви.